Каква е разликата между мазол и плантарна брадавица? Днес ще ви разкажа малко повече какви са разликите между тези две така сходни и еднакво изглеждащи проблема. Съответно, мазолът или така нареченият мазол с корен е твърда обвивка на кожата, която расте навътре в нашата кожа под формата на конус. При натиск е доста болезнена и създава доста голям дискомфорт. Докато плантарната брадавица това е HPV вирус и всички сме носители на такъв тип вирус. Най-често се проявява, когато имаме спад в имунитета, използвали сме обществени бани, басейни и сме се заразили по един или по друг начин. Съответно, как протича самото лечение и на двете състояния? При плантарната брадавица мога да кажа, че доста по-лесно можем да се справим, тъй като това е вирус, който се лекува. Може да използвате имуностимуланти, за да подсилим имунната система, изгаряме я и вкъщи допълнително имате домашна грижа, с която трябва да прилагате сутрин и вечер различен тип мехлеми. Докато при мазолът е важно да се почиства в дълбочина, да се носят различни стелки, отбременяващи с кладенчета, за да може да няма толкова голям натиск в тази зона, където се образуват самия мазол и съответно така с времето той постепенно да се намалява и да не се развива толкова, но няма как да го изкореним един път завинаги. Процесът и в двата случая е по-дълъг като лечение, но можем да се справим ефективно. Така че запишете час онлайн през нашия сайт.